Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. През изминалата седмица в Сандански бе избран временен председател на Сдружението на хотелиерите, ресторантьорите и туроператорите вследствие на подадена оставка пред управителния съвет на досегашния такъв Иван Терзиев. Това е собственикът на 5-звезден хотел в Сандански Арбен Караджа, който е бил избран с мнозинство от 7-те члена на управителния съвет на Сдружението. Караджа ще изпълнява тези функции на временен председател на Сдружението до януари месец 2020 година, когато ще трябва да бъде избран постоянен такъв. Това уточни пред нашата камера Арбен Караджа. Първо искам да благодаря на всички колеги, които ми се довериха. И второто нещо, не е приоритет, нали, да заставаме на този пост. Идеята е просто да работим съвместно с целия екип, с цялото сдружение, заедно за развитието на града. Успявате ли да имате добра съвместимост с община Сандански, която оказва до някаква степен подкрепа, особено в този период, в който се намира целия свят и тази епидемиологична обстановка? Успявате ли съвместно да работите и да си подпомагате? Да, разбира се, работим заедно, участваме също като сдружение, участваме и в консултативния съвет към общината. Мислим различни варианти за преодоляване от кризата, така че мисля, че съвместната ни работа е доста добра. Караджа уточни още, че имат добри партньорства с Министерството на туризма. До сега са имали добри работни отношения с тях и се надява така да бъде и занапред. А визията за още по-добра рекламна дейност и популяризиране на Сандански като курортна дестинация, Караджа вижда в представянето на местните вина пред клиентите. Идеята да се рекламираме като екологичен район, първото нещо, ние знае се, че сме спа курорт. Идеята е да хората да са сигурни, когато посещават нашите обекти, нашия район, да са сигурни, че ще получат максимално добра услуга и от гледна точка на предпазните мерки, които трябва да въвеждаме и сме ги въвели вече в нашите хотели, нашите заведения. Така че хората трябва да са сигурни, когато стъпат в нашия град. Винения туризъм също е едно от изключително напредващите, особено последните 2 години. Изключително много се развива община Сандански в този сектор. Винения туризъм също е привлекателен център. Разбира се, винения туризъм е приоритет за нас също. С всички винени изби работим. Приоритет е, даже нашата идея е да предлагаме в нашите ресторанти и заведения само местни вина, района около Сандански, Мелник и Петрич, така че идеята е да развиваме повече винения туризъм, също културния туризъм е доста важен, така че има доста за какво да се работи. Като собственик на хотел в Сандански, 5-звезден при това, кажете ни как оценявате сезона, който в момента се намираме в сравнение с предишни години, разбира се, защото все пак имате наблюдения преки. Има ли разлика в посещаемостта към днешна дата? Да, сезона е доста слаб като цяло. От една страна не е добре. Значи, повечето от нашите колеги, включително и ние, работим на около 20-30% заетост. От друга страна е много добре за от гледна точка на нашите клиенти. Чувстват се доста по-сигурни, по-спокойни, така че мисля, че е нормално в рамките на тази ситуация, доста нормално да работим с такъв капацитет. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.